Здравейте, аз съм Светлин Желев и днес в рубриката ни смартфон на седмицата ще ви представим ето този модел Acer Liquid Zest 4G. Днес избраното от нас устройство на седмицата е на марка известна България по-скоро със своите лаптоп. Смартфоните на Acer обаче въобще не са за подценяване и в това се убедихме и ние, докато тествахме Liquid Zest 4G. Обявеният тази година в Барселона модел работи с актуалната версия на операционната система Android 6 Marshmallow. Той разполага с 5-инчов IPS екран, чиято резолюция е 1280 на 720 пиксела, създаден с технологията Zero Air Gap, без междинен въздушен слой, както и On-Cell Touch технологията, която намалява отблясъците от слънчеви лъчи, когато ползвате телефона на открито. Камерата на модела е 8 мегапикселова и разполага с апертура f2.0, автоматичен фокус и светодиодна светкавица. Интересно обаче е и селфи камерата, която освен че е 5 мегапикселова, има ъгъл на заснемане от 85 градуса, който може би помогне да правите групови селфита без използването на специален стик за това. Сред спецификациите на модела можем да отличим още 4-ядрения процесор, работещ на 1 ГГц и възможността на телефона за работа в LTE мрежи. Моделът е предназначен за хора, обичащи забавлението и слушането на музика. И тук такво на място идва едно от най-силните предимства на новия модел на Acer. То е постигането на максимално качествен звук благодарение на DTS HD Premium Sound системата и разположения високоговорител, който може да видите и в нашето видео. Това обаче не свързват интересните неща в модела. За разлика от стандартните Android апарати, той има вградена навигация от TomTom, носеща името Acer Nav в менюто. Тя предлага повече възможности от стандартната Google Maps, въпреки че взимства нейните най-добри страни, но просто ги надгражда. Като компания лидер в производството на лаптопи и други компютърни конфигурации, в този смартфон на Acer можем да намерим и още предварително инсталиран софтуер, отличаващ модела от останалите андроиди. В това число несъмнено трябва да споменем Acer Aid Kit с приложение за диагностика и подобрение на работата на смартфона, Acer Game Zone, оптимизираща хардуера за игра, както и Acer Portal, в който можете да получите възможност за създаване на безплатно свободно пространство, в което се запазват всички ваши снимки, контакти и данни от телефона. В ръцете си държа смартфона на Acer Liquid Zest 4G. В менюто има доста интересни неща. Започваме с навигацията, която замества Google Maps. Имате ги тук, ако искате да ги ползвате, но всъщност по-интересното е Acer Nav, което е TomTom навигация, която иначе в други модели се заплаща допълнително. Тя има доста предимства спрямо стандартната навигация на Google, но най-вече повечето карти, които са достъпни в телефона, могат да се свалят офлайн, така че да ги използвате докато пътувате. Примерно докато сте в чужбина, имате роуминг и така нататък. Няма да ви точи от данните на телефона. Освен навигацията, която е вградена в Acer смартфона, имате още няколко приложения. Едното е Acer Portal, който всъщност ви позволява да създадете свое място в облака, където да бекъпвате данните на телефона. Това е напълно безплатно. С телефона може да играете и игри, като за целта най-добре е да ползвате Acer Game Zone, откъдето не само се оптимизират самите игри, но може да правите клипове на своята игра, снимки или да влизате в така наречения D&D мод, в който вашата игра няма да бъде прекъсвана дори от телефонни обаждания, за да не ви разсейват. От Acer са оставили и ето това приложение, Acer Aid Kit, което всъщност ви помага да оптимизирате работата на своя смартфон, що се отнася до консумацията на енергия, до производителността, а може да си правите и бекъпи от тук директно.